Ще измлъквай! Казах ти да си затваряш устата. Простете, режисьора се обажда. Обича да му е уютно, знаете. И да не млъква. Добро шутро, София! Аз съм Правда Правданова. Аз съм Бабрил Бабрилов И вие сте с шутините на седмицата. Нито една повече, но само за следващите 20 години. И само от един определен човек. Орлин Владимиров. А за всички амбициозни убийци при необходимост от изхвърляне на човешки живот можете да се свържете с баща му. Пламен Владимиров, който... Коректен. Да. Който съдът иска да пусне на свобода и е в пълна готовност да помага на всички престъпници, защото не е счетен за виновен или за съучастник. То да возиш мъртъв човек в куфър в багажника на колата си и да кажеш, знаеш, аз тук за едно място край Перик, а ти жено си затваряш устата, че такъв ще ти отвъртя, че направо свяче ти се завие, не се счита за престъпление, нали? Той вози куфър в колата си, той може и да не е знаел какво има в куфъра, а и това да си премълчиш не е същото като да излъжеш. Ами не естествено, сега колко време да му лепнат на човека? 20 години малко ли са? Не са, Не. ще му мине мерака. Между Как? другото, този Георги Георгиев спечели си делото срещу съда, дед го мотае 100 години. Крайно време беше. Човещинка е сега. Подиграват там човека. Еми. Сега време е пак да се събираме пред тая сграда. Лъвчета имаше отпред. Сахара, наргиле, флейма. Абе, се тая, отиваме и крещим нито една повече. Въпреки че за изминалата година само има 23 жени, които са убити от съпрузите им. Ама тая само 4. Да. Нищо, че има още време. Ние сме в Да, 2 началото месеца на годината. минаха, Да. ама... Еми. Добре, ясно е, че ще има още. Ма на нас не ни е проблем. На нас не е проблем само като ни бръкнат джоба, нали? Тук да видите, тук 300 000 души направо, дроновете ги изброиха. Протест И ли не е беше, яко. майко? Уф. Да, драпахме, викахме, успяхме. Вече има нова графа – гаджета. Гаджетата вече могат да бъдат сексуални насилници. Ама, нали, не всичките гаджета, само хетерогаджетата, защото Да. джендъри не ни трябват. И Истанбулска конвенция Дженери. пак не ни трябва. Истанбулска конвенция. Уф. Благодарим ви, че бяхте с нас. Аз съм Правда Правданова. Аз съм Бабрил Бабрилов. Нашата мисия е шутовска емисия. Айде, Айде, тръгвай. Че си ми полазил по нервите. Същия си като сценариста, да знаеш.